Знаете ли коя е най-честата причина за контузии в залата? Не са тежките щанги, а липсата на фокус. Днес по време на тренировка с моя клиентка друг човек се опита да я прекъсне и да започне разговор точно по време на работното й упражнение. Аз преустанових това веднага. Защо ли? Защото за мен залата не е място за странични разговори и социални контакти. Когато изпълняваш движение с тежест, твоята нервна система, биомеханика и ум трябва да бъдат на едно място. Една секунда разсейване в ухото ти може да коства контузия в кръста, коляното или рамото. Като треньор с 10 годишен опит, моята първа задача е да пазя здравето ви. Когато сте в моя час, вие инвестирате в моя 100% фокус и аз изисквам същото от вас. Аз поемам отговорността за резултатите ви. Затова хаоса в моето пространство не се толерира. Ако търсите място за забавление и разговори, моята система не е за вас. Но ако търсите желязна структура и треньор, който да пази тялото ви като най-ценния ви капитал, добре дошли сте в Team A. Пишете ми на лично съобщение с думата менторство и излезте от хаоса. Бъдете силни!